Днес ще си приготвим класическото италианско тирамису, лек, ароматен и неустоим десерт. Всички нужни съставки може да видите на екрана, като за ваше удобство може да направите скриншот. Първо приготвяме кафето. Добавяме ванилията и рома, за да му придадем аромат и характер и го оставяме настрани да се охлади. Разделяме белтъците от жълтъците, като ги слагаме в две отделни купи. В купата с жълтъците прибавяме захарта и започваме да разбиваме добре. Постепенно сместа изсветлява и става гъста и пухкава, точно както трябва да бъде. Това е основата и на нашия крем. Гладка, нежна и ароматна, която ще придаде на тирамисуто онзи кадифен вкус. В отделна купа разбиваме подсладената сметана. Ще разберете, че е готова, когато се надигне и стане въздушна. Ако бърнете лъжица и сметаната не пада, това е идеалната консистенция. Смесваме маскарпонето с жълтъците, докато получим гладък крем. След това добавяме разбитата сметана, като я завиваме нежно с шпатулата, като по този начин запазваме лекотата и обема на крема. Разбиваме и белтъците на сняг и ги добавяме по същия начин към крема, внимателно и постепенно. Така получаваме перфектно балансиран крем, който е плътен, но в същото време остава ефирен. И сега идва ред на бискотите. Отапяме всяка бискота буквално за секунда в охладеното кафе, не за повече, за да не се размекнат прекалено. Нареждаме ги в тава, покриваме с крем и започваме новия ред. Повтаряме докато свършат продуктите, като завършваме с щедър слой крем отгоре. След това прибираме в хладилника минимум за 3 часа, като най-добре е за една нощ, за да се стегне и вкусовете да се смесят. И накрая остана финалният щрих. Поръсваме обилно с какао и нашето домашно тирамису е готово. Нежно, ароматно и просто неустоимо.